За пореден път хиляди абонати на DCC TV-SATCOM в Пловдив и Асеновград останаха без кабелна телевизия и интернет. И този път причината е злоумишлени действия от страна на бившия съдружник и негови служители. Какво точно се случи и защо за пореден ден хората, които са си предплатили за услугите кабелна цифрова телевизия и интернет, не могат да ги ползват, обясни адвокат Николай Пенев. Човека има много смисъл. И вие като бяхте били се, Добре, какво трябва да са били? Казвам на човека да ни влезе. Ние да сме се били. Ние да са били. Казвам на човека, че няма смисъл. Ние си пазим обекта и вие си пазите обекта. Спри адвокат! Не може да стигнете, не видяхте ли? Господин адвокат, поройна прокуратура само, ако им допуска до офиса. В 9 часа сутринта охранители на Алфа СОТ изтласкаха двама или трима охранители, които пазиха каналната шахта. Осигуриха достъп на Иван Гологанов и негови техници, които прерязаха кабелите. След което нашите техници нямаха достъп до кабела. Извикахме полиция. Полицията каза, че не може да се намеси в случая и остави да бъде извършено това престъпление, защото това е престъпление, рязането на кабели. Кабелната мрежа е на TV-SATCOM, за което имаме документи за собственост, с оглед на което в момента абонатите нямат интернет, нямат и кабелна телевизия. Правим всичко възможно да го възстановим и ако някой се чуди защо няма предоставяне на услуга, то причината е изцяло в Иван Гологанов, който е прерязал кабелите. От тази тераса минава кабелното трасе. Оттам всъщност той си осигурил достъп до кабела и там е прерязал съответно и кабела. Господин Гологанов направи опит сам да прережи кабела, който беше непосредствена близост до блока на жилищната сграда. Не успя. Полицията се намеси, тогава не го допусна. Този път обаче с помощта на охранители полицията не предприе никакви действия. Той с сила си осигури достъп и в момента затова нямаме интернет. Има над 20 жалби. За вчерашните му действия отново има пусната жалба в прокуратурата. Извиняваме се на абонатите за причиненото неудобство и се надяваме скоро проблемите да бъдат окончателно решени, разбира се, с подкрепата на компетентните органи и институции.